Big Brother не е просто телевизионно предаване. Това е социален експеримент, който раздели нации и промени телевизията за винаги. Разболя ли бе, мухло? Я не се правиш на голяма работа, близвани и лизвани. Баб ми индила мръси. Не е така да е. Грозния. Но някога задавали ли сте си въпроса, откъде почва всичко? Идея, която полага корените си върху романа на Джордж Оруел 1984. Но тази идея не се ражда в правителствена лаборатория, а в съзнанието на един холандски медиен магнат. Неговото име е Джон Де Мол, мъж, който не просто създаде шоу, той предвиди бъдещето. Роден през 1955 година в Нидерландия, Джон Де Мол израства в семейство, в което шоу-бизнесът е в кръвта. Баща му – водещ и радиожурналист. Самият Джон още на 20 години започва да продуцира свои собствени формати. Той не е бил просто амбициозен, а обсебен от едно нещо – как да хване вниманието на зрителя. През 80-те и 90-те години той се изкача в медийната йерархия като ракета. Създава едни от най-гледаните предавания в Нидерландия, но това не му е достатъчно. Той иска нещо различно, нещо, което да разбие досегашните представи за телевизия. И тогава се ражда идеята. Идея вдъхновена не от друг продуцент, а от един роман, написан 50 години по-рано. В него големия брат е око, което наблюдава всичко. Постоянен надзор, пълен контрол. Но Джон Де Мол вижда не заплаха, а възможност. Така започва да кове един от най-смелите медийни експерименти в историята. Но никой, дори самия той, не е готов за ефекта, който ще последва. Успехът в Холандия е само началото. Джон Де Мол знае, че това шоу може да работи навсякъде, защото човешкото любопитство е универсално. Форматът е опакован, лицензиран и започва да се продава на международни телевизии. Първи са Германия, Испания и Швеция. Но скоро след това идва големия удар – Великобритания. Big Brother UK стартира през 2000-та година по канал 4 и само за седмица се превръща в културен феномен. Скандали, цензура, национални дебати, политиците се обаждат в ефир, вестниците не спират да пишат. А критиците, те го мразят, наричат го деградация на телевизията, войорска етика, завръщане към гладиаторски игри. В САЩ CBC лансира шоуто със същата идея. Наблюдавай как обикновени хора се сриват психологически пред очите ти. Голямата промяна обаче идва с Big Brother Live. Това позволява на зрителя напълно да контролира преживяването. А с смартфоните и социалните мрежи Big Brother се превръща в меме машина. Клипове се разпространяват със светкавична скорост. Скандалите стават заглавия. Участниците – инфлуенсъри. До 2010 година Big Brother вече е завладял над 70 държави. От Финландия до Южна Африка, от Бразилия до България. Това не е просто шоу, това е глобален експеримент върху човешката психика. Когато един формат става прекалено голям, той често забравя защо е проработил изобщо. Big Brother започва да гони сензации. Продуцентите избират все по-екстремни участници. Алкохолици, нарцисисти, хора с нестабилна психика. Рейтинги има, но не защото хората се интересуват от човешки драми, а защото искат да видят катастрофа в реално време. Big Brother вече не е социален експеримент, а телевизионна гладиаторска арена. В Великобритания кулминацията идва през 2007 година. Реалити версията с известни личности, Celebrity Big Brother, предизвиква национален скандал със случай на расизъм, който стига чак до британския парламент. Вятърът се обръща, рекламодателите се оттеглят, зрителите губят доверие. В САЩ и други страни ситуацията е подобна. Big Brother става предсказуем. Формулата се изчерпва. Младото поколение, свикнало с социалните мрежи, намира шоуто забавно, подвижно и фалшиво. Големия проблем
Big Brother престава да бъде истински. Участниците започват да играят роли, знаейки, че ще станат известни. Реалността се превръща в сценарий. Това, което започва като огледало на обществото, се превръща в изкривено реалити, базирано на клишета. Рейтингите падат, телевизиите спират сезон след сезон. В някои страни шоуто е напълно свалено от ефир. Но дали Big Brother наистина умира? Когато всички го смятаха за мъртъв, Big Brother намери нов начин да оцелее. След като традиционната телевизия започва да губи влияние, Big Brother се адаптира. Не чрез промяна на същността си, а като се слее със света, който някога имитираше, а именно социалните мрежи. Участниците вече са инфлуенсъри в реално време. Шоуто се превръща в машина за създаване на нови звезди. Гледанията ни идват само от телевизията, а от всяка реакция, клип, меме и драма, която живее онлайн. В Нидерландия Big Brother получава модерен ребут. В Австралия форматът е преосмислен на по-бързо темпо, повече динамика, стратегически игри, почти като Survivor. В някои страни Big Brother се връща като стриминг формат, където зрителите имат директна интеракция, гласуват в реално време и решават съдбата на участниците. В България точно такъв е формата в момента. Big Brother вече не е само за наблюдение, а за контрол. Зрителите се чувстват като продуценти и това променя всичко. Технологията също играе голяма роля. Системите за наблюдение стават по-напреднали. Изкуственият интелект филтрира кадри. Камерите вече не просто записват, те разбират. И в крайна сметка Big Brother не просто оцеля, той се адаптира към дигиталната епоха, като трансформира реалити телевизията в интерактивна платформа за поколението, което е родено с смартфон в ръка. Но този ренесанс повдига един последен въпрос. А сега всъщност кой наблюдава? В началото Big Brother наблюдаваше участниците. Сега ние всички сме наблюдавани и наблюдатели. Шоуто, което представя света на постоянен надзор, неволно създаде публиката, която приема това за нормално. Камерите вече не са в къща с 12 души, те са навсякъде. Това е историята на Big Brother, но може би това е нашата собствена история.